Добър ден на всичките и ще почвам с темата на нашата конференция, която е запазването на българския език през границите. До вас мен е нашия приятел, господин депутат Георги Наков, който заедно ще поддържим един час тази среща. Зачета от листата участниците на тази конференция и ще стартирам с господин Тодор Чуров, посланник на Република България в Букурещ. Добър ден, господин Чуров. Чувате? Микрофонът е заключен. Нещо не работи. Трябва да пуснете микрофон. Сега предполагам, че се чуваме вече. Да. Добър ден. Добър ден на всички. И ми позволете най-напред да ви честитя 24 май, деня на светите братя Кирил Методи, на българската азбука, просвета и култура и на славянската книжовност. Това е безспорно най-светлият, най-красивият и най-обичаният от българските празници. В Румъния, всички знаем, отскоро с решение на румънския парламент, 24 май бе обявен за Ден на български език. Специално бих искал да благодаря на инициаторите на днешната конференция, господин Георги Наков, депутат в румънския парламент и почетен консул на Република България Тимишоара, и на господин Адриан Косилков от Съюза на банатските българи в Румъния. Списъкът на участниците в конференцията е впечатляващ, което предполага едно интересно и полезно събитие, изцяло в духа на днешния празник. И тъй като списъкът с участници е дълъг, а времето на конференцията ограничено, ще бъда максимално кратък и по-скоро ще маркирам три момента. Първо, всички знаем колко ключова е ролята на езика за запазване на националната идентичност, духовна принадлежност и културно-исторически традиции. В това отношение българската общност в Румъния може да се гордее както с запазения български език в официалната му норма, често пъти с по-архаични думи и изрази, които го правят по-богат и автентичен, така и с отлично съхранения банатски български език, който е една от трите български писмено-регионални норми, заедно с македонската и стандартизираната официална книжовна норма на български език. На второ място имаме основание за констатацията, че макар и в съвременните условия на глобализация и засилено доминиране на английски език като основно средство за международна комуникация, преди се части на Румъния има подновен интерес към български език и фолклорни традиции и въпреки обективните трудности е налице желание за тяхното поддържане или възстановяване. Не на последно място трябва да си дадем сметка, че наред с необходимостта от запазването на български език и култура, традиционните общности, които през годините са правили и нужното, и възможното за тяхното съхраняване и опазване, във все по-голяма степен стои въпросът с така наречената нова диаспора, термина е, разбира се, малко условен, състояща се от напусналите България временно или за по-дълъг период наши съграждани. Това е ново и безспорно сериозно предизвикателство пред държавата, пред всички нас и най-вече именно пред тези граждани, техните семейства и новосъздаващите се български общности. Позволете ми, преди да завърша, да благодаря на всички българи в Румъния за постоянните усилия за запазване на български език, традиции и култура, за удоволствието от общуването, които моите колеги от посолството и аз самия, разбира се, сме имали през годините на престой в страната. Благодаря ви най-сърдечно и още веднъж честит празник. Благодаря ви, честит празник и на вас и много съм се радвал, че сте заедно с нас днес. Продължаваме с Българската академия на науките от град София. Госпожа Елка Трайкова, ако е онлайн. Госпожа Трайкова... ни съобщи, че е възможно да се включи по-късно, защото тя пътува. Нейната длъжност, особено на 24 май, но надяваме се да се включи така. Да. От Тимишоара
Господин депутат Георги Наков. Благодаря, Адриан. Честит празник на буквите на всички ви. Добър ден, ваше превъзходителство. За нас е чест, че присъствате на тази конференция в тези съвременни условия на пандемията и се надяваме колкото се може по-скоро това нещо да се промени. Убедени сме, че това нещо ще се промени. Много добре се изказахте и обобщихте всичко каквото означава 24 май за българите в Румъния, защото тук имаме и двете предизвикателства на лице. И тук имам предвид както запазването на българския език сред историческата диаспора, така и запазването на българския език, за което ние трябва да помогнем, и сред тази условно наречена новата диаспора. Искам да благодаря на всички, които през тези векове са помогнали за това ние в този момент да си говорим на български в град Арат, където е седалището на BBTV, на нашата телевизия. Благодаря на Адриан, който от страна на Съюза на банатските българи се е потрудил заедно с госпожа Панич да уредят тази конференция. Тя е просто замаркирана на момента, както се изразихте, ваше превъзходителство, но означава много за нас, за банатските българи, имайки предвид участниците в конференцията. Има пред нас стоят много предизвикателства и в бъдеще, освен обективните причини, които се надяваме в най-кратко време да ги няма, на COVID-19, а също така и на положението на финансирането на Съюза на банатските българи. Аз съм убеден, че в близко бъдеще и двете тези пречки ще бъдат отстранени и ще можем да работим с нови сили за запазването на езика. Друга специфика на Румъния е, че тук се намират тези и двете форми, които ви изказахте, за които се изказахте, в смисъл както диалекта на банатските българи, така и литературния език, който се изучава в Стар Бешенов от детска градина до 12-ти клас. Също така имаме и гимназията в Букурещ. Необходимо е доста работа, след като влезем в нормални условия, защото предизвикателствата не само на английски език, но и на всички съвременни условия на живот, включително глобализацията, трябва да бъдат анализирани и да се намери начин да се противодейства с цел опазване на езика на нашите деди. Като почетен консул на България от вече 10 пълни години, за мен това е огромна чест, за която благодаря на родината, че ми изказа това доверие, че ми оказа това доверие. И аз се трудих през целия този период да помогна за опазването на български език. Както на нашата форма, която е много важно за нас, за банатските българи, но мисля, че и за цялата българска култура, така и съвременния български език, който възнамеряваме да се изучава на повече места и сред всички общности, не само в Банат, но и в другите части на страната, защото установих връзки като депутат с почти всички организации. Мисля, че с всички, които са имали желание, и в близкото бъдеще възнамеряваме да намерим общ начин за работа, за които езика трябва да е централна тема. Защото който не говори български, вече почва да губи и националното самосъзнание. А ние, Съюза на банатските българи, имаме този дълг да опазим националното българско самосъзнание у всеки румънски гражданин, който се чувства българин. Уверяваме ви, че това е начинът, по който ще работи Съюза на банатските българи, както и аз лично. За сега толкова. Благодаря ви, ваше превъзходителство, и благодаря на всички, които се включихте в нашата конференция, в която възнамеряваме да използваме и двата езика, както книжовния български език, така и този нашия диалект, с който толкова се гордея. Благодаря, Адриан. Благодаря ти. Следва от град Чипровци, България, госпожа директор Лена Йорданова. Добър ден! Добър ден! Честит празник на всички! Честит За мен празник. Е огромна чест и удоволствие днес да се включа в това прекрасно събитие. Преди години бях част от една група, която посети Вига
и беше много вълнуващо да чуем дори променен български език, който вие сте пренесли преди много години и сте съхранили въпреки толкова много трудности. Ще се радвам, ако 2024 година, когато ще честваме 400 години от началото на образователното дело в Чипровци, голяма част от вас бъдат наши гости. Днес ние в Чипровци живеем доста трудно време. Децата ни са малко поради икономически причини, но ние се стараем да запазим връзката с нашите предци. Непрекъснато им разказваме за хората, които някога са живяли в Чипровци и днес са намерили своя нов живот, своето ново поприще в Румъния, в Вига, в Бешенов и в още няколко други селища и също така и в Сърбия. За нас е огромно удоволствие да знаем, че някъде далеч има хора, които поддържат жив българския дух, както и ние тук се стараем с различни инициативи българското слово да звучи чисто, да звучи ярко и да запазим най-вече българския дух. Благодаря. Благодаря ви. Благодарим ви и ние. Безкрайно сме благодарни на днешните чипровчани за това, което правите, защото говорим ли за банатски българи, преди всичко ума на всички идва Чипровец. И той е люлка и на, според мен, неправилно нареченото българско предвъзраждане. Права сте, 1624 година, Чипровската гимназия, тя е люлка на всичко, което идва след нея. Много ви благодарим. И аз също благодаря. Следва от Букурещ, Румъния, професор Велчов Лука и господин председател на Федерацията на българите в Румъния, Антон Канчев. Добър ден! Всеки ден да е добър! Честит празник! Че стигнахме на този известен, най-българския празник. Да пожелаем на всички българи, където се намирате, честито да прекарат хубавия национален, най-велик български празник. И благодарим, че можахме да участваме на едно подобно предаване, които би трябвало години преди да започне. И сега вече да бъде нещо съвсем нормално и възхваляващо за всички нас. Още веднъж на всички българи, където и да се намирате, честит празник! Честит празник! Празник и на вас! Честит празник! Честит празник и от мен! На празник, който трябва да се готвим, тъй като малко нации могат да се готвят с доста азбука и да се гордеем с българската книжовност, както сме разпространили много места. Честит празник! Честит празник и на вас! Благодарим ви, братя! Вече минахме доста голяма част от сюжетите, за което се говореше до сега, защото там е представил и Тони Канчев, моят приятел, който е представител, да речем така, на новия тип диаспора, както и легендата професор Велчов, поздравявам ви, който също така много добре въплащава това, което трябва да бъде българското малцинство в Румъния. Той е банатски българин, католик и е ръководител на една българска асоциация в Букурещ. Много се радвам, че участваме заедно. Да, това е нещо нормално. От сега нататък с Божа помощ това трябва да става непрекъснато и не само по времето на празници, защото малцинството в Румъния е само едно българско малцинство и трябва да се гледа като цяло. Благодарим ви, братя, за включването.
Също от Букурещ следва директор на училище Христо Ботев, Флорика Деметер. Добър ден! Добър ден, ен честит празник. Честит празник на вас. Nu mă descurc în limba bulgară, deși o iubesc foarte mult și pot să înțeleg foarte mare parte din limba bulgară, dar nu mă exprim așa de bine. Mă bucur foarte tare că sunt astăzi aici alături de dumneavoastră. Îmi pare rău că nu pot fi acolo fizic, pentru că s-au suprapus două activități astăzi la mine și n-am putut. Mi-aduc aminte de anii în care 24 mai era sărbătoare foarte mare la noi în școală și aveam manifestări artistice și mergeam și la Uniune și la ambasadă. Face plăcere să vă văd de domnul ambasador cu această ocazie, să vă revăd. Sperăm că de la anul vom relua toate aceste activități de marcare acestor date foarte importante pentru noi. Chiar acum colega noastră, Nadia, a postat pe Facebook videoclipuri cu elevii noștri și le puteți urmări pe Facebook, chiar dacă nu am putut să ne manifestăm într-un spectacol sau într-o manifestare artistică cu ocazia acestei zile, în sufletele noastre și în inimile noastre această mare sărbătoare există, este marcată și sperăm să o facem la anul așa cum vine, cu veselie, cu sărbătoare live, fără a mai fi așa pe Zoom. Dar e bine și așa. Nu pot decât să spun la mulți ani, la mulți ani limbii bulgare, la mulți ani Bulgaria. La noi în școală este bine. Vă învățăm limba bulgară și vedem frumusețea ei în fiecare zi și a culturii bulgare, bineînțeles. Vă mulțumesc mult pentru invitație. Mă bucur foarte tare că v-am revăzut după această perioadă în care am stat toți cu minți și ne-am luptat cu virusul. Sperăm că a trecut. Zilele trecute vorbeam cu copiii că își doresc foarte tare să ajungă în Bulgaria ca să exerseze limba bulgară. Sper că în vară putem face lucrul ăsta printr-o tabără sau printr-o excursie în Bulgaria. Vă mulțumesc mult de tot! Mulțumim. Și noi vă mulțumim, doamna director. Chiar vă rog să mă contactați, pentru că se pare că avem planuri comune. În România, Liceul Christo Botev este de o mare importanță pentru minoritatea noastră și sigur că vrem să ne implicăm în tot ce înseamnă funcționarea și dezvoltarea acestuia pentru a avea în continuare garanția, cum să zic, a apartenenței la minoritatea noastră, acestui liceu. Bineînțeles că ne bucură faptul că merge foarte bine și rezultatele elevilor. Este obligația noastră să intermediem această legătură cu Bulgaria, nu numai în vederea exersării limbii de către elevi și profesori, dar și pentru cunoașterea Bulgariei ca o țară minunată din care au venit și bunicii noștri și a căror limbă suntem datori să o păstrăm. Vă mulțumim frumos! Vă mulțumesc și mă bucură. Ce mi-a spus, mă bucură foarte tare. Pentru copii își doresc foarte, foarte mult lucrul acesta. Am avut schimburi cu liceul din Sofia, cu Mihai Eminescu și abia așteptăm să le reluăm. Vom face tot posibil, vă promitem. Mulțumesc mult de tot. Sledva naștă prietelka Diana Ivanova, profesor od Madrid, Spania. Dobar den, Diana. Добър ден и още веднъж честит празник на всички българи, където да се посреща. Ваше превъзходителство, скъпи приятели от Асоциация Винда, така не знам, нищо, че в момента сте на много по-високо ниво, поздравление за това. И благодаря за възможността да бъда в тази конференция онлайн. Виждаме и хубави неща от страшната ситуация по света.
И искам да ви благодаря за това, защото аз съм повече от 20 години вън от България и това е празникът, който най-много ми липсва от България. Защото по професия и по душа аз съм учител. Но днес е ден, в който трябва да благодарим на братята Кирил и Методи. Чудесна форма за това празнуване, тази прекрасна конференция. И знаем, нека да припомня някои факти, които повечето сигурно ги знаете, но 1563 година за първи път чуваме наименованието Кирилица в превод на Новия Завет на хърватски. И 2007 година, когато България и Румъния влизат в Европейския съюз, то нашата кирилица става третия официален език, третата официална азбука в Европейския съюз. И ще се позволя да цитирам френски лингвист Роже Бернард, който казва много хубави думи за светите братя Кирил и Методи. Спазвайки делото на светите Кирил и Методи, България заслужава признателността и уважението не само в славянските народи, но и на света. И така ще бъде така това, докато човечеството влага истинско съдържание в думата напредък, култура и човечност. Казал го е прекрасно и благодарение на това, което виждам вън от България, мога да кажа, че българите по света полагат огромни усилия и трябва да запазят българския език. Българския език в Испания, а не само в Испания, благодарение на фестивала, който правим. Аз съм българче, фестивала на българите по света, аз съм българче. Успявам да видя по какъв начин българите по света съхраняват българското, съхраняват своето самосъзнание на българи. И не само в училищата. Значи в Испания имаме 52 български неделни училища от общо над 400 по света български неделни училища. Там в тези училища децата не се учат на български език, да пишат, да четат историята, географията на България и разбират какви са нещата, с които ние можем да се гордеем като българи. Културата ни се съхранява още и чрез клубовете за български танци, сдруженията българските, които са в чужбина. Тези български сдружения участват и правят празници, които са на наши национални празници, като един от този празника на Свети Кирил и Методи. Така че може спокойно да се каже и с гордост, че ние успяваме да съхраним българския език, което е чудесно и похвално. Нека продължаваме все така. Съхраняваме и културата си. А какво още повече може да искаме от такива български общности, като такава, която е в Румъния, която е на толкова години и е съхранила най-ценно български език, българските традиции и вярата, че са българи. Искам нещо много мило да спомена и да разкажа. Тогава, когато бяхме в село Винга, във връзка с фестивала, те бяха асоциация Българче беше домакин на нашия фестивал. Това, което видяхме и което изживяхме, е наистина неповторимо. Като се започне от всички хора, които ни посрещнаха и с които се срещнахме. И хората в културния дом, и в катедралата, и колегите, и после в самия фестивал, празнуването на участниците и на празника. Всичко беше толкова българско, че никога няма как да го забрави човек. Затова ще свърша моето изказване с пожелания първо за много здраве и после да продължавате все така да съхранявате българското по вашия начин
и да го предавате от поколение на поколение, както до сега го правите. Благодарим ви. Благодаря от сърце. Благодарим ви от сърце. Ето, вие имате преди всичко пред вас предизвикателството за запазване на съвременния български език сред новата диаспора. Докато ние предимно се борим за запазването на нашия диалект, а едновременно с това изучаване на съвременния български език от нашата група българи, която ето вече наближава 3 века, откакто сме в Банат. Много ви благодарим. Следва от Будапест, Унгария, директор на училище Веселина Барки. Добър ден! Добър ден! Честит празник на всички! Много съм щастлива да бъда с вас днес. Благодаря за поканата. Аз бих искала да се присъединя към Диана, защото имах щастието да взема участие в този фестивал. Аз съм българче, от Мешвара и Винга, и пазя много-много мили спомени от тази невероятна среща с вас. Какво да ви разкажа за нашето училище? То има 103 годишна история, създадено е благодарение на българските градинари в Унгария. Тук децата учат български език от 1 до 12 клас. Ние сме част от унгарската образователна система и всички ученици имат възможност оценката от българското училище да я представят в своето унгарско училище, да е признат като официален език, като официална оценка нашият език и да положат матура в края на 12-ти клас. Оценките и точките от матурата са със същата сила, както всички останали матури в Унгария. Аз мисля, че има много малко такива училища по света и съм много щастлива, че ние имаме възможност да съществуваме в тази форма. Като същевременно ние получаваме подкрепа и от Българското министерство за образование и култура. Така вече повече от 100 години на територията на Унгария ние съхраняваме български език. В училище преподаваме български език и народознание в рамките на 5 часа една седмица. Народознанието е предмет, в който обединяваме география, история, фолклор и етнография. Това е, което исках да споделя за нашето училище и още веднъж много съм щастлива, че мога да взема участие в тази конференция. Благодарим ви, честит празник и на вас. Аз съм очарован от българското малцинство в Унгария, което посетих преди почти 20 години, 2004 година, когато чествахте 90 годишнината на основаването на асоциацията ви в Унгария. И наистина съм очарован от начина, по който се справяха нашите сънародници. И ако си спомням, запомних, може би това е основното село, откъдето идват градинарите, Поликраище. Да, запомних името на населеното място и ми стана така много, много мило, защото ние сме съседи на 200 няколко километра сме едни от други. Всичко хубаво и пожелаваме. Благодаря, Иванов. Благодаря ви. Следва от Винга Банат, Румъния, господин Драгино Франциск и нашия отец, господин Стоян Мирчов. Добър ден! Добър ден! Добър ден! И трябва да бъде покрай нам господин Иван Ранков, ама за съжаление, поради медицински проблеми, господин Иван Ранков не може да присъства на тази конференция, но ще продължа да чета неговото послание до вас по случай ден на български език. Въпреки, че нашите предеди бяха принудени да си напуснат старата майчина люлка след разграда на Чипровското въстание от 1688 година, и след близо половина век скитане из румънските провинции, българите се населиха и основаха една от най-представителните колонии отвън пределите на сладка майка България. Те са носили в душите
най-скъпото благо, което ни дава име по света, българския език. Винга е имала щастието да роди такива хора, които да отварят сърцето на децата към жаждата за знание, към родния си език. От тази цяла плеяда дейци, които са допринесли за подготвката и развитието на абогението, също и разцвета на духовната култура във Винга е бил учителят Леополд Косирков, сгитан като будилник за образованието в Винга. Леополд Косирков е отворил пътя на възрапеданието на българската банатска писменост и се впряга редом с други интелектуалци с детската задага да постави основата на писменността на банатски български литературен език. Учебниците, буквари и гитанки за децата от първи до четвърти клас, приспособявани след първите издания на Светлинката, учителят Йосиф Рил, дават силен подтиск за появата на първите издания на езика на хората от банатски произход. Книги, брошури, вестници, алманаши, годишни календари и преводи. Със своите сили Леополд Косирков подаря и защищава мъка идентичността, културата, традициите и обичаите на българското общество, приети и със съвестно съхранени от предедите. Дългогодишната дейност на Леополд Косирков, поставена в службата на своите сънародници, трябва да бъде оценена и от сега нататък от поколения учебници в училището на Винга. Той с перото като книжовник и като педагог е заслужил да бъде описан в галерията на прочутите личности на Винга, а името му трябва да бъде изписано на предната фасада на училището и да блести през бъдещите времена като лъчезарна звезда от съзвездието с български банатски просветители. Честит празник, господин инженер Иван Ранко. Честит празник и на вас. Всичко хубаво на Иван, надяваме се бързо да се възстанови, но той е кораф и сигурно ще бързо ще стъпи на крака, нямаме никакви съмнения, защото е споменато името на Леополд Косирков, може би няма по-подходяща личност за нас, за банатските българи, както братята Кирил и Методи са, означават много за българския народ и за всички славянски народи, така Леополд Косилков и Йозрил са създателите на нашата писменост, на писмеността на банатските българи. Може би по-малко хора знаят, че писането на латиница е присъща на българите католици още от 19 веки в общност, другите общности около град Пловдив, да речем Раковски, където има издадени молитвени книги на латински букви. Няма да продължаваме само това. Мой скъп и Надриан проект е училището от Винга да получи името Леополд Косилков. И надяваме се с факта, че вече имаме и общински съветник. Ето Адриан тук присъстваш. Този проект ще получи подкрепата както на училището от Винга, така и на общинския съвет. Защото Леополд Косилков заслужава тази чест. Всичко хубаво на винганите ми. Господин, благодарим и на вас. Добър ден, господине. Добър ден на синцата. Хвален бъде Исус. Обити, амен. Ища да честитам сате българи от целия свет и с прегата на българския наук, българската култура и на славянски език, ама особите гетисто бадли от 2015 година на днешния ден празникуваме банатския български език, този език, де ние сме се запамтли от дедве и предедве и се надевам да го пазим нош много годин. Разбира се, че той с помощта на хората, на нашите хора, у сърцата усещат, че са истин с българе и го хуртуват и надаля, го предават на децата, на унуците, че сам тъй мой да се опази да народа косуртува язика и надаля. Той се труден да правим и ние от Винга, вече от три неделя съм почнал всеки съпта български язик с децата, дет ища да научат български.
се надевам че вај да испомошта на Българското друштво за мој да да преберим помлог деца и да преберим и повеќе даскале да, да учат децата, не само аз. Покрај мене имам еден черечи дет врви с ексепто да ми помага, ама се надевам и други да за покрај тој за штут мој да се опаз наша јазик, нашата култура и срдет и българско. И още наш честит празник на Сънцата. Благодаря. Ву зафалям, господин. Много бани, че сте обадле, за допуснат да ја обада на, на днешния език от България, како от мисля, вие ме разберете, ама на, на нашия диалект това е по-малко тема за разберат, че той е за доста стар. Благодаря ви, отче. Банатските българи се нуждаем от хора като вас. И хора като вас са ни запазили почти 300 години, защото, както споменахте вече, всичко започва с Чипровската гимназия от 1624 година, която е една католическа гимназия. И там започва и българското възраждане, както си го приемаме ние, защото след него следва от гимназията от Трънчовица, следва Абагара, първата българска книга, първата печатна книга на български език на Филип Станиславов. Следва историята на епископ Петър Богдан Бакшев, първата история на България и така нататък. Ние успяхме да продължим тази традиция в Банат чрез делото на Леополд Косилков и на Йосиф Йосрил, за който вече споменах, но това може би нямаше да се случи пак без един католически епископ и не мога да не спомена неговото име. Той е Шандор Бонац, Александър Бонац, епископ на Тимишоара, който е препоръчал това нещо на двамата бенгански будители да състават тази писменост, на практика да състават тази норма, за да може да се преподава и в училището. Резултат на това е излиза българско правописань, което наскоро видях, че в България е преиздадено. Предстои ни доста работа след толкова години да се занимаваме с това нещо. Но тук в Банат, както едно време в Чипровци, за още една минута да спомена, първия герб на България е нарисуван от Петър Богдан Бакшев, пише на латински Булгария с лъва, слънцето и полумесеца. Значи това го продължихме и тук, за това, че сме имали големи хора, както учители, така и свещеници. Защото в Банат запазването на българската идентичност е била възможна на първо място заради участието, което е взела Римско-католическата църква в самия Банат. Имаме братя, да речем, в Попеш Леорден, където това не е било възможно и ние сме си българи и защото в нашите църкви литургията се служи на диалекта на нашите деди. А това е довело до цяла книжнина, която е съставена от нашите свещеници, които използват най-чист банатски български език. Без нашите свещеници, които сме имали през вековете, може би сега нямаше да си запазим този език, който естествено преди всичко трябва да го запазим в семействата, но след това идват естествено църквата и училищата. Зафалям, обани господин. Зафан. Следва от Стар Бешенов, от училище Кирил и Методи, Светите Кирил и Методи, госпожа професор Анка Наков. Добър ден. Добър ден още веднъж. Честит празник на всички. Честит празник. Днес е голям празник за нашето училище, тъй като то носи името на светите братя Кирил и Методи. И днес е празника и на българската азбука, просвета и култура и на славянската книжовност. Това е един светъл, мил празник. Аз бих добавила още и празник на децата и празник на младеща, защото за бъдещето е тяхно. Що се отнася до запазването на темата на конференцията, запазването на българския език в чужбина през вековете, един от стожерите, разбира се, запазването е църквата, там където свещениците служат на нашия банатски български диалект.
Друг фактор е семейството. Така дето майките, родителите, бащите си говорят с децата на нашия диалект. И третия, разбира се, не по-малко важен, е училището. В нашето училище децата учат български литературен език от 1 до 12 клас. От 1 до 9 клас имаме по 4 часа изучаване на български литературен език, а в 10, 11 и 12 клас по 3 часа. Както вече ви казах, името на нашето училище Светите брата Кирил и Методий вече от 2007 година носи тяхното име. И ние се стараем да запазим езика така както нашия диалект, така и българския книжовен език, който го преподаваме в училището. Аз ви благодаря още веднъж за поканата за участие в тази конференция и желая още веднъж честит празник на всички българи. Честит празник! Честит празник и до вас! Благодаря! Следва от област Банат, село Брещия, професор Петронела Шехаби. Добър ден! Добър ден и от мен. Благодаря за поканата. Радвам се за това участие. Искам да ви кажа, че тук в Брещия стараем се заедно с децата да запазим това, което е най-свято за нас. Вяра, език, обичаи, традиции. С една дума, нашата идентичност. Приемете от мен най-топли поздрави по случай този светъл празник, 24 май, Ден на славянската писменост и българската просвета и култура, Ден на българския език в Румъния, както и Ден на лицея Свети Свети Кирил и Методий от Стара Вишнов. Честит празник на всички учители, на всички ученици, честит празник на всички българи. Благодарим, честит празник и на вас. За тези, които не знаят, от всичките банатски български села, може би Брещия е с най-голям процент българи, които живеят в това село, въпреки че е едно малко село. Процента на българите, които живеят там е най-голям. Поздрави на всички в Брещия от наша страна. Следва от град Търговище, Румъния, професор Костаке Лучия. Ало? Да. Чувате ли? Ага. Аз остри гласа. Вила ной. Ла ей е. Гласа. Предаването на живо винаги има своите, да, неприятни страни, но... От Търговище има ли някакви? Премини към другия гости, да, като да се върнат. Момент, Ади, може ли? Да, разбира се. Следва от Балени Сърбия господин професор Тодор Георги. Ако е с нас... Не е включен. Или? Няма, не го виждаме. И ние не го виждаме. Беше онлайн. Да, сега мини към следващия. От Изварели следва Куне Ирина, професор Куне Ирина. Ирина. Има? Няма. Не я виждаме включена. Хайде да минем към Тони Наков. Тони Наков от Николао Маре, град Румъния. Добър ден на всички. Добър ден, Тони. Аз съм на банатски български, ако ме допуснат. Да. Честит празник на всички българи от на света. И го зафален за поканата.
ние парни Мая покрай големия празник да се признакува на света Кирил и Методи и да не и на българите от град Смиклуш. Та прелега иста да и жила на сете българе от Смиклуш, честит празник и за жално, че тази година или от унес година, да кай, нето унес година не се празникува, знаем сънцата според пандемията, не сме могли да се сретим и да празникувам 24 мая. Мале се надявам, че до годин за мой се сретим сънцата да празникувам заедно, не през интернет, а през да мой да се сретим и да празникувам този наш празник. На сете българе и особено българите платени от град Смиклуш. Узафален, благодаря и благодаря ни, честит празник на сете българе от на света. Честит празник. И ние зафален, Тони. Са Николао Маре е познат, може би, на българската, на българите, които обичат историята, под името Найт-Сент Миклош и е познат с съкровището от Найт-Сент Миклош, което е обявено от повечето учени за прабългарско съкровище, открито през 1799 година. Намира се на 12 км от Стар Бешенов, случайно или не. И в Сан Николао Маре живее една доста голяма колония банатски българи. За съжаление, българска колония Телепа, Българ Телеп на унгарски, това е село, което вече го няма, което беше едно село с доста жители. И името му казва, че това е било село направено от българи от Стар Бешенов през 19 век. Повечето от тези българи са се преместили да живеят в Сан Николао Маре, в Найт-Сент Миклош. И те са част от тази общност. Така че 24 май го празнуват като празник, както българите, които са си с корен в Сан Николао Маре или до дещи век. Но също така поздравявам и членовете на филиалата ни от българската колония, които живеят в Сан Николао Маре. И дано то ни така да се случи, както ти си пожела следващата година да сме всички заедно физически, не само по нета. Благодарим ти. Благодаря. Ако някой ищи още да казва нещо, защото сме стигнали на край на тази среща. Ади! Или... Да. Две думи, Ади, може ли? Да. Може. Искам едно хубаво съобщение към всички българи. Българската национална телевизия, предаването България, българе, ще излъчи на 2 юни филм за Христо Ботев и Васил Левски в Букурещ, гения и апостола български. 2 юни, колко часа? Смятам, че сутринта ще е. Точно часа не знам. Но всички българи ще отворят и да гледат този хубав филм за апостола и гения български. А кой им е помагал в Букурещ да снимат? Познаваш ли човека? Да, познавам го. Благодарим ви. Не искам да приключим без да кажа един от главните реализатори на нашето предаване, на нашата конференция, Анка Панич, родена Петков. Анка, благодарим ти за работата, чудесната работа, която свърши. И ако си на линия, искаме да ти благодарим. Аз благодаря на тебе и на Адриан, както и на Даниел, за хубавата работа, която свършихте. Искам да ви благодаря от сърце, че сте били част от тази среща. И да се видим на живо, да си стъгнем ръцете и да танцувам заедно, когато има празници и да може да
усещаме много хубаво е българския дух в нашите сърца. Така че искам още веднъж да ви благодаря и до скоро виждане. До скоро виждане, благодарим ви. Благодарим за поканите. Вие ни оказахте голяма чест и помощ. Тези, които живеят в чужбина, знаят колко е трудно да опазиш народността и националното самосъзнание и езика, особено сред новото поколение. Ние се стремим да го направим това нещо, но предизвикателствата са все повече и затова се нуждаем от такива срещи, от присъствие на хора и личности като вас, за да можем да подкрепим духа на нашите сънародници. Благодарим и на всички, зафалем, среќен празник и на наша език, честит празник българи, честит празник на буквите. Всичко хубаво на всички, благодарим ви. Довиждане! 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 Всичко добро! Браво! Браво!